E olá, e olá, Zumalco. Dá para lá. Бесплатно да снимаме куруса. Това е много гадно пиле. Гледай, ко държи в цел вен. Курус. Руното му са види. Руното му са вин. Тук древните гърци са акали. В тези съдове. Подплаквали са се. Ти орехи много дребни тази година. Искаш орехи? Да, минем тука по това и там да идем. Па после орехи. Ето и част от саркофази тук.
голяма копа не падна от тук. Като го гледаш колко е широкото. Е, го горе да се въстибирвам. Да. Да се въстибириш на оря. Да се въстибириш на оря, значи на въбелския се качиш на орех. Защото после ще пишат коментари с въпроси, каквито и да се въстибириш на оря. Може да напишете в коментари как е да се качиш на ореха на гръцки. Е, вода има тук, искаш ли? Вода заредена от слънцето. Зими. Зими я пробвай. Ей, още един курус тук. Откъде ще слезем? Ето бе, то си имало стъпали тук. Интересната комуникация.